Специализираната болница за белодробни заболявания във Варна отново е в кризисна ситуация заради натрупани дългове. Персоналът не е получавал възнаграждение повече от половин година, а сметките за режийни разходи са огромни. Има опасност съвсем скоро болницата да остане без ток. Енергоразпределителното дружество е изпратило писмо, че заради неплатени задължения за 34 000 лева ще спре тока. Останалите неплатени сметки са за над 80 000 лева. Кризата е поредна за болничното заведение, като според ръковод липса на финансиране от страна на Министерството на здравеопазването. За лечението на пациентите са отпускани суми между 40 и 70% от необходимото, а разликата се натрупва под формата на задължения. Белодробната болница във Варна обслужва случаи от цяла североизточна България и има почти вековна история.